top of the food chain, rockin' with a rat tail. King sanitation, covered at the trap mail. Murderous assassins, harassment of blackmail. How you think I made it in the game? It's a rat tail. Never made a black belt. You don't wanna fight me. И какво става, хора? Аз съм KimHop и днес отново стигам в Gameplex. Вчера направих още едно клипче, обаче на него нямах хубаво качество, но мисля, че сега съм подобрил поне някои неща. Вече имам ново интро, даже са няколко. От 2 дни само това правя, занимавам се да направя някое интро, за да ви е по-добре, да не изглежда толкова фалшиви клиповете. Съжалявам, по-точно се извинявам за големия лаг, който се получи току-що. На кой е това? Добре, днес в Gameplex ще играем Survival. И да, нека започнем. Сега ще отидем надалече. Така. Ще започнем да оцеляваме някъде от тук. Ето от тук. Не. Тук има хол на някой. Добре, ще започнем от друга. От някое по-добро място. Например, от тук. Нека започнем. Така. Започвам съвсем от нищото, за да е по-яко. Си направим един тая лодка за фелфра. Това беше тъп. Как се направих юзър? Добре, ще взема една каменна брадва, защото с това не мога да труша. Защото пусна тора от едите и ми пречи. Извинявам се, ако има някакъв страничен шум, но нещо се случва с пръката на лаптоп ми и се включва много често, така за нищо почти. Се опитам да я правя. Мисля, че това дърво вече ми стига. Нека си направим. Добре. Нека съберем малко камък, за да си направим една печка и след това да потърсим малко храна.
Така. Да, ама няма какво кача в нея. Сега ще направим един меч. Да, този звук съм сигурен, че го чувате. Съжалявам за него. Затова точно ви говорех, че се пускат самата перка. Но не мога да я спра. Ако се чува, за по-натам ще опитам да намаля малко микрофона на програмата, с която снимам, за да не се чува. Даже не съм сигурен в момента дали ме чувате добре, защото на предишния ми клип се чувах по-слабо така. Аз говорех нормално, но микрофона на програмата ми, с която снимах с нея, беше намален доста и затова се беше получил така гадно. Бих ви помолил да се абонирате за мен. Кенхоп. Ще ви бъда благодарен. Старая се да снимам все по-добре. Както виждате, вече започвам да качвам на... Така да, вече на един клип имам интро, но ще имам на всички сега. Скелета ми бие. Ей, той ще ме убие направо. Нека си изпечем храна. И след малко ще спирам клипа, защото ще трябва да ходи до едно място. По-точно ще снимам в друг сървър отново и ще го кача и другия клип. И това беше от мен за сега, хора. До скоро!